Община Варна организира представянето на филмът "Умирай лесно", първа част с автор Емилия Антонова. Филмът е направен по действителни случаи, представящи разтърсващи форми на младежко насилие и предизвика размисъл доколко организирането на насилието и агресията в обществото зависи от всеки един от нас. Цялата тази инициатива е благодарение на един разговор, който още сега проведем с господин Базитов, когато се видяхме на една среща на Сдружението на общините. И той беше категоричен, че трябва да има такава дискусия, че трябва да има такава прожекция и че филма трябва да бъде разпространен в колкото се може повече учебни заведения в цялата Варненска област. Значи, ако няма училище, след краят на филма бе организирана дискусия на тема "Насилието сред младите хора". В нея взеха участие представители на общинската и районната администрация в община Варна, представители на съдебната прокуратура, полицията, хора от неправителственият сектор, ученици, студенти, родители и други. Проблем, пред който не трябва, не може, не бива да се затваряме очите, разбира се, и затварянето на широко отворени очи не е неговото решение. Очевидно проблем, който трябва да бъде решаван със средствата и силите на местните и централна власт и на широката общественост, неправителствените организации, отделни представители със своите идеи и личен принос за решаването. Дискусията е една от първите стъпки за създаването на първата в страната общинска стратегия за превенции на асоциалното поведение на децата и младите хора.